Още от деня продължаваме с историка професор Искра Баева, режисьор Евгений Михайлов, за и против предложението комунистическите символи и паметници да бъдат изпратени в музеите. И това се случва точно днес, 1 февруари. Това е ден на признателност и почет към жертвите на комунистическия режим. Между другото, миналата седмица, като се разбирахме да ви каним, аз бях пропуснал, че точно днес ще дойдете тук, но хубаво е съвпадението, нали? А пък аз помислих, че точно за това ни каните. Така ли? Точно така. Ето, аз си признах, че не сме следили точно тази дата. И за това мисля, че трябва да започнем този разговор с изразяване на почет към жертвите, невинните жертви на комунистическия режим. Но тук би добавила, тъй като вече няма такъв ден, да почетем и жертвите, другите жертви, жертвите, които са се борили срещу тази държава, която е вкарала България в съюз с нацистска Германия. Всички жертви. Жертвите от едната и от другата страна. Това така ли трябва да процедираме, господин Михайлов? Би трябвало да е така, ако нямаше елемент на демагогия, защото в продължение на 45 години ежегодно, по няколко пъти годишно, почитахме жертвите на така наречения монархо-фашистски режим, който никога не е съществувал в България. А когато госпожа Баева като историк говори за съюзниците на фашистска Германия, много добре знае. На нацистска Германия много добре знае, че нацистска Германия и Съветска Русия са били съюзници от 38, 39, 40 и 41 година включително. И Съветския съюз е пледирал България да влезе също в тристранния пакт с обещанието, че и Съветския съюз ще влезе в тристранния пакт, но при условие, че в България има и акта ще стане четиристранен, но при условие, че в България има съветски военни бази. И едва започва да се говори за нацизъм и за фашизъм в България и Българската комунистическа партия след нападението на Съветския съюз от нападението на Германия. Все пак да направя уточнение. Първо, 23 август 1939 година е началото. Второ, няма как да стане четиристранен пакт, защото той е тристранен пакт. Не с нас става четиристранен, той е пакт между трите големи сили, които са подписани. Така поне пише в писмото до Сталин, предадено чрез Георги Димитров на българското правителство през ноември месец 1940 година, което вие прекрасно знаете, че е отбелязано в дневника на Георги Димитров, издание на Софийския университет. И последното, което искам да кажа, трябва ли да чакаме 45 години, за да почетем и другите жертви отново? Значи, трябва ли да повтаряме лошите неща от предишната епоха, за да можем да почетем и другите жертви? Наистина, днешния ден просто малко трябва да се смират поне тези представители на Комунистическата партия и членове, които са били, защото аз сутринта слушах в една друга медия госпожа Ирина Бокова, която е кандидат за председател на Организацията на Обединените нации, която оправда действията на своя баща Георги Боков, който е бил партизанин, за който всички разследвания, включително и в медийния сайт Фактор, свидетелствата на Радой Ралин и на много други свидетели, говорят, че участва в убийството на Райко Алексиев, българския карикатурист, журналист, хуморист, който Ирина Бокова трябва ли да отговаря за неговите постъпки, обаче? И Ирина Бокова шеговито каза, че това не са верни слухове, не е клевета, защото това били раздумки на пияна глава в писателско кафене. Аз не знам дали да вярвам на писателя и сатирика и гражданин на Радой Ралин, или да вярвам на Ирина Бокова, която според разследването отново на новинарския сайт Фактор, който беше проведено в 8 отделни глави в продължение на 2 седмици, се цитира, че е вербувана от съветското разузнаване. Аз не знам на кого да вярвам. Аз трябва да вярвам на... И българските граждани трябва да вярваме на очите си, на ушите си и на историческите факти. Историческите факти са, че на днешния ден, преди 71 година, е избит елита на българското общество. Избити са 67 народни представители, 22 министри, 40 генерали и висши офицери от българската армия, 3 регенти, лекари, интелектуалци, застреляни са като кучета и са хвърлени в една яма в Орландовци в нощта на 1 срещу 2 януари по така наречените присъди на така наречения Народен съд. Аз не знам преди 9 септември някой да е избивал народните представители така показно и министри, които са били с други убеждения. Но до ден днешен Белгийския парламент
започва заседанията си при откриването на сесиите си в Белгия в Народното събрание с почет на жертвите от българското 25-то Народно събрание, защото този прецедент за избиването на цвета на една нация и повече от половината народни представители го няма никъде в света, камо ли в Европа. Добре, госпожо нещо не сте съгласни ли? Не, аз принципно точно за като това, факти, аз точно за нямам това забележка. започнах с изразяването на почет към жертвите. Аз точно това ми беше мисълта. Кажете обаче, когато става дума за символите и за това, за което би трябвало да е темата, особено пък в този ден. Сега искам да влезем към тази тема. Си казваме, добре, дали трябва да говорим само за символите или въобще трябва да говорим за историята си? Ние за историята ще говорим. Аз ще ви питам за историята, защото тя и не е написана и госпожа Баева ще каже защо. И защо тази история няма в учебниците? И как да няма в учебниците? Защо приказвате така? Не говоря за тази, за която говори. Говоря за тези 25 години и последни. Има ги, разбира се. Във всичките учебници ги има. И в учебниците за 6-ти клас, и в учебниците за 11 или 12 клас. Харесвате ли вие текстовете там? Сега текстовете са такива, каквито са. Има различни учебници. Добре, да се върнем обаче първо ги на погледнете, после говорете. Защото вече има един спор, който минава през Народното събрание, минава през един проектозакон, който сега, за да бъда съвсем коректен, аз ще прочета, че този законопроект предвижда задължение за всички държавни институции, органите на местна власт, публично-правни организации, физически или юридически лица да премахнат всички символи и предмети, създадени в периода 9 септември 1944, 10 ноември 1989 година. Посочва се, че те могат да бъдат изпратени в музея на социалистическото изкуство. Вие съгласни ли сте с такъв законопроект да бъде прият от Народното събрание и какви ще бъдат последиците за историческата памет? Госпожо Баева, кажете първо вие, защото няма да има възможност после, предполагам. Не, разбира се, че не съм съгласна и ми се струва, че четвърт век мина от началото на прехода. Бяха маханите паметници през 90-те години, достатъчно водеше се този спор и ние отново се занимаваме с нещо, което не е обърнато към бъдещето, а е обърнато към миналото. И към това трябва да кажа, че ако говорим, първо е много трудно да се определи кое е комунистически паметник. Второ, ако трябва да заличим цялата социалистическа епоха, то това се страхувам, че ще бъде едно голямо разрушение. Не само на паметници и на други неща. И трето, струва ми се, че това да се преместят тези паметници в социалистическото изкуство би означавало да се противопоставим на волята на местното население. Има паметници, които дори са издигнати на такива дейци, дори в годините на прехода. Хората са взели такова решение, направили са, вложили са пари и сега някой да им нарежда какво да правят, ми се струва неадекватно. Това е практика. Аз абсолютно осъждам тази практика. Тя е била продължение на 45 години, точно такава. Разрушаване на едни паметници, изграждане на едни паметници. Аз все пак някак си мисля, че ние би трябвало да сме съзрели за това. 25 години, това е цяло ново поколение. Госпожо Баева, извинявайте, ако местното население в квартала, близо до прочутата Мюнхенска бирария, пожелая там да се постави бюст паметник на Адолф Хитлер, мислите ли, че това ще се разреши в Германия, за да се удовлетвори желанието на местното население? Знаете ли какъв е интересът към новото издание на Mein Kampf? Аз знам какъв е интересът, но питам, ако там музея на Адолф Хитлер, доколкото знам, не съм бил все още там, но е много посещаван също. Разбира се, че посещаван. Това са факти от историята. Музея, да. Изучаването, да, защото трябва да се знае откъде е тръгнало и докъде е стигнало. Но вие прочетахте като че ли този закон, като че ли се вкарва някакъв нов законопроект. А законопроектът е за допълнение и изменение на закона, приет от Народното събрание на Република България на 5 май 2000 година. Закон, който обявява комунистическия режим за престъпен. След като комунистическия режим е обявен за престъпен, би трябвало да е забранено използването на тези символи, строенето на тези паметници и ще ви дам един пример на вас, на вашите зрители. Ако искат да се съгласат, ако не искат да се съгласат, ако искат да му оплюят, ще изцитирам едно кратко изречение. Никога през живота си не съм спала толкова блаженно, както на утрото след екзекуцията, след последния изстрел. Това са думи на Цола Драгойчева, отговорник в Централния комитет на Българската комунистическа партия за Народния съд и изпълнението на присъдите от Народния съд. Тази жена, тази заслужила дейкиня на комунистическата партия, казва, че никога не е спала толкова блаженно, след като са избити 146 души от елита на България. Тази година, на 16 януари,
на тази другарка Цола Драгойчева. Има площад. Общинския съвет в Бяла Слатина Или улица, или с площад. мнозинство гласува да се наименува площад на името на госпожа Цола Драгойчева. Това добре ли е или не е добре? Ще спят ли спокойно хората от Бяла Слатина, въпреки този цитат, когато минават по площада може ли да на има един площад? масов След като са взели такова решение, сега извинявайте, обаче вие какво от тук, от София, от центъра, искате да им наредите те какво да правят там? Мислите ли, че това е много демократично? Аз бих искал вие като преподавател в университета да преподавате на своите студенти не това, което те искат да чуят, а истината. Аз искам, когато се вземат решения в Народното събрание и когато се взимат решения за това какво да се изучава, какви паметници да се слагат, да се базирани на истината и на законите в България. В момента има закон, който обявява комунистическия режим за престъпен. Също така в този момент има закон, който гласи, че няма давност за престъпленията на комунистическия режим. Преди една седмица, видите ли, главният прокурор Цацаров внесе опровержение и поиска тълкуване на този текст и иска отмяната на този текст за давността на комунистическия режим. Искам от кого? От Конституционния съд. Преди една седмица Българската социалистическа партия внася законопроект за това да не се изучава миналото на комунистическия режим в училищата, а днеска евродепутатите от БСП и от, там забравих партията, как се казва, там Николай Бареков и Станишев, не подписват подписката, която се подписа в Европейския парламент, а вчера е подписана и от президента на България за изучаването на комунизма. Чакайте, момент. Те казват, ние не искаме да се изучава този период. Много са закъснели, защото този период се изучава навсякъде. Този период, ако се изучаваше, нямаше да бъдат такива резултатите, че младите хора да не знаят кой е Тодор-Живков, кой е Сталин, какво се е случило в лагерите. Откъде черпите вие подобни изводи, че не знаят? Моля? Откъде черпите подобни изводи, че не знаят? Всички изследвания, които излезаха в продължение на цялата миналата година, от изследванията на професор Келбечева, от изследванията на ЦИОМ, това са широко известни и това предизвика потрес сред обществениците, и сред университетските среди. Но понеже в Българския университет, Софийския, много от преподавателите са с убежденията на госпожа Баева, не се очудвам, че резултатите са такива. Аз съжалявам, че трябва да намеквате нещо, някаква обида по отношение на мен. Какво правите в момента? Но мога ли аз да кажа все пак нещо? Кажете сега, кажете какъв е отговор. Нека да дадем 3 минути на госпожа Баева да отговори на вашите въпроси. Точно това изречение да завърша. Не е извършена лустрация и не е поискана справедливост. Ето, давам ви да прочетете нещо. Моля ви се, прочетете го в ефира. Нека да чуем първо госпожа Баева и после ще... Прочетете... Кажете сега отговор по отношение на текстовете в учебниците и защо децата не са били запознати толкова добре с Тодор Живков и онези години, в които сме живели. В средното училище се учи двукратно този период. Целият период, включително в учебниците, включени периода на прехода. За съжаление, в повечето случаи те не достигат до този период, тъй като така е оформена учебната програма, че в крайна тя е обърната към кандидат-студентските изпити и на практика те учат до Първата световна война. Максимум до втората да стигнат. Инак в учебниците този материал го има. Тези изследвания социологически, които спомена господин Михайлов, се отнасят не до познанието на периода на социализма, се отнасят до нагласите на обществото в прехода и на младите хора, сегашните млади хора, към миналото. Те се отнасят към оценка на прехода и оценка на предходната система, но главна оценка за прехода. То беше във връзка с 25 годишнината от 10 ноември 1989 година. Не е бил управник по време на прехода. Мога ли все пак аз да кажа нещо? Не, говорете истината просто. Казвам истината. Добре. Слушаме ви, госпожо Баева. Все пак мога ли да завърша? Можете, разбира се, всичко може. Проблема, за който намеква, предполагам, господин Михайлов, е в това, че оценката за прехода е негативна на младите и на възрастните хора и тази негативното отношение към прехода ражда една променено положително отношение към социализма. Аз искам да ви напомня, защото всички ние си спомняме това време, началото на 90-те години, какво беше отношението към социализма. То беше напълно негативно. Напълно негативно, защото хората се
надяваха, че това, което започва, ще доведе до едно по-добро бъдеще. И понеже това не стана, то сега се обръщат нагласите, но това са психологически нагласи, това са социални нагласи. И за това, че хората започват да сравняват сегашното си положение с миналото и за това миналото им се вижда по-голямо, това сега искате да го забраните с закони, с декрет, просто да забраните на хората да мислят. Това ли искате? Това вече е било. Това вече България го изживявала. Не виждам никаква полза. Паметника на съветската армия, на армия освободителка ли е, както пише, или на армия, която окупирала България? Паметника на съветската армия е паметник на армия, която е спечелила войната с нацистска Германия, която е победила нацистска Германия и поради тази причина е освободила цяла Европа. Няма паметник на американската армия, не, на американската има. На американските летци, които са бомбардировачи, които са бомбардирали София, паметник има. Съветския съюз и царска България са били в дипломатически отношения до 5 септември 1944 година. Да. България не е била във война с Съветския съюз. Да, казвам ли, това е паметник на армията, която е освободила Европа от нацистска Германия, която е България вече е изгонила нацистските войски от България. Не ги е изгонила. Много добре знаете. Само, че благодарение на действията на тогавашния вътрешен военен министър Николай Маринов и благодарение на действията на други агенти на КГБ, както се оказва в българското правителство, се забави обявяването на война от страна на България на фашистска Германия. И затова Съветския съюз не обявява война, нахлува тук и с 250 хилядна армия и седи 2 години тук и в условията на окупация провеждаме избори, избиват се хора. Да, както и в другите държави. Както в другите държави се избиват хора. Разбира се. В цяла Германия от Нюрнбергския си процес има произнесени 12 смъртни присъди. Ма вие мислите, че това са смъртните присъди на нацистите? Че то има стотици процеси в Германия са произнесени 200 смъртни присъди. Не е вярно. Има хиляди смъртни присъди. Има 2730 смъртни присъди, които са изпълнени. Кажете, ако това не е истина, което не е истина, разбира се. Има хиляди смъртни присъди над германци. Нацистски престъпници са съдени не само в Германия. В Германия има много извън Нюрнбергския процес. Извън Нюрнбергския, разбира се. Нюрнбергски е само за главните виновници. Извън Нюрнбергски има хиляди смъртни присъди. Във Франция има 6000 смъртни присъди на колаборационисти. За Германия, където според вас е нормално да има символи на нацистската партия в момента. Има стотици хиляди смъртни присъди над нацисти в самата Германия. За вас казахте преди малко, че е нормално, след ако местното население поиска, да има паметници на нацистски престъпници. И не съм казала такова нещо. Ето това е механизма. Да. Значи за мен... Аз също не съм чул това да казвам. Грабаева, че иска паметници на нацистска Германия в Германия. Не съм казала такова нещо. Защото в Германия има извършена денацификация, защото в България няма извършена лустрация. И когато се говори, че е късно да се извърши лустрация, защото няма кой да се накаже... Ето сега ще го прочета. Значи, това е информация, която от 29 януари 2016 година. Преди 3 дни. Да, преди 3 дни информацията на Франс Прес. Германски спецчасти са провели акции в домовете на възрастни бивши членове на СС, обвинени във военни престъпления, включително за участие в клане срещу цивилни през 1944 година във Франция. Тримата заподозрени, всички са над 90 годишни, са били членове на СС дивизия Хитлер-Юрген, които са обвинени за убийството на 86 души в северния френски град Аск. Да, точно така, защото няма давност, така е? Да, точно така. Няма давност за тези престъпления. И по българския закон и наказателен кодекс няма давност за престъпленията на комунизма. По конвенцията на ООН от 1968 година няма давност за престъпления срещу човечеството. Спрямо Пражката декларация, приета от 2008 година, която 2009 година е ратифицирана от Българското народно събрание, престъпленията на комунизма и на нацизма се приравняват. И не се приравняват сега. Приравняват се. Но само в България не се приравняват. Съгласен съм. Само в България не може да има лустрация. Само в България комунистите може да си дигаме паметници. Само в България може да седи паметник с Шмайсер. Защо няма лустрация? Онзи ден тук водихме един дебат по отношение на архивите и на държавна сигурност. Значи за тези 25 години толкова народни събрания минаха, толкова политически партии са имали възможност да направят илустрация и да направят видимо всичко, което се е вършило от агентите на държавна сигурност, и то не е сторено. И не е сторено съзнателно, да ви кажа. Вина има и от демократични, и от социалистически правителства. Огромна вина има мнозинството от 135 народни представители по времето на управлението на СДС на Иван Костов между 1997 и 2001 година, че не бе прият такъв закон. Огромна вина има и Българския конституционен съд,
че отхвърли лустрационните текстове, които бяха прияти в други закони. Както по-късно се оказа, отхвърлилите тези текстове, самите те са били агенти на държавна сигурност. И ние продължаваме да живеем в този буламач и продължаваме да се чудиме защо нищо не ни е наред. И мислите, че щяхме да живеем по-добре, ако беше извършено всичко. Ако в едно общество има справедливост, ако има тържество на морала, ако има тържество на правосъдието, ако има възмездие, естествено, ще живеем много по-спокойно. Вижте, ако трябва, нямам нищо против престъпниците да бъдат съдени. Те трябва да бъдат съдени, трябва да бъдат наказани. Абсолютно. Добре, точно така. Само, че госпожа Бокова днеска казва, че се гордее с баща си, не е клеветът, и тя не изпитва вина, защото такова било времето. Вижте, е верно, осъжда някои престъпления, но в същото време госпожа Бокова като председател на ЮНЕСКО внася дневниците, издейства дневниците на Че Гевара да се превърнат в световно културно наследство. В същото време не внася дневниците и репортажите на Георги Марков, убития от комунистите, писател, да бъдат признати за световно наследство. Изместихме прекалено много от темата. Изместихме я, защото имаме основание, но трябва все пак и да приключим. Заповядайте. Последни думи на госпожа Бокова, ако сега прояви смелост. Госпожа Бокова ще я поканя, за да отговори на всичките упреци, които току-що отправите към нея. Райко Алексиев, неговите рисунки, неговите хумористични статии да бъдат приети като наследство на ЮНЕСКО. Кажете последни думи за това предаване. Който е убит от съратниците и от участието на нейния баща. Ако бащата на Бокова е престъпник, осъден, нека да бъде осъден и предполагам, че и тя самата няма да има нищо против. Той е починал много отдавна човек. Знам. Никой не е осъден в България за такова нещо. Не са осъдени шефовете на лагерите, не са осъдени тези, които са застреляли. Нека да чуем госпожа Баева и приключваме, имаме още един гост. Последни думи, госпожа Баева. Не са осъдени тези, които са избили цвета на българската нация. Нека да чуем госпожа Баева и приключваме. Според мен паметниците са за да има памет. Трябва да има памет за всяко време, за да не повтаряме отново историята си. С забрани няма да вървим напред. Добре. Забраните не са помагани на никого. Благодаря, господин Михайлов. Вижте какво следва в предаване.